Има места и образи за гледане. Има места и образи за чувстване. Има места и образи за съзерцание. Това е определението на художничката Марина Маринова за изложбата и в Столична галерия Арте. Родена в София, тя завършва Националната художествена академия през 2002 година със специално живопис в ателието на академик Светлин Русев. Кариерата на творец минава през самостоятелни и групови изложби, а признания за таланта и са множеството призове от България и чужбина. В платната си тя съчетава силуети от древни сакрални символи и геометрии, както и съвременни архитектурни структури, всеки със своята траектория, навън, навътре, но всеки един в реалността. Думите на Светлин Русев за Марина Маринова гласят: емоционално обърнато към себе си, изкуството на Марина носи съвременни послания, докосващи модерния човек в неговата обикновена делничност и банална сивота. Какво съзерцава Марина Маринова, вижте от днес до 5 октомври, а откриването е в 18 часа.